Отлично представяне на българските представители на космическия лагер в Турция. При мен са Калоян Стефанов и Мартина Дуйкова с медали от лагера. Те сега ще ни разкажат повече за представянето си там. Здравейте, много ми е драго, че сте в България сутрин и особено с тези медали. Как се стигна до тези награди? Мартина, да започнем с теб. Ами като цяло пристигането в лагера, започването на цялото изживяване и да се срещнеш с толкова много хора. Медала по принцип, нали, казаха, че се дава, за какво се дава по принцип, но като цяло беше много яко. Просто. Това е специална награда, която вие сте получили, нали така? Да. За представянето си там по време на лагера. Какво точно представяхте? Калоян? Да, здравейте. Първо искам да благодаря за поканата. Поздравления за медала. И на те също. Вече сме двама, да. Ние сме изключително горди с вас. Точно така. България отдавна не е получавала медал. Да, медалът то е нещо материално, но зад него стои изключително много усилия. Той се придава на ученици, които са се отличили с лидерски умения. Да, може да задържиш така, колегите сега отново ще го покажат. Лидерски умения, инициативност, работа в екип и способността за изпълняване на задачи, като ние двамата сме били наблюдавани през цялото време, за да се стигне до това. Много интересни неща сте правили там. Разкажете ми малко повече за всичко, което ви се случи там. Мартина, кое беше най-ценното, което сега ти може да откроиш от този лагер? Може би комуникативните умения, които развихме, може би и двамата със сигурност. И особено по време на мисиите, когато всичко става набързо, трябва да бързаме, понякога трябва да бързаме, ако стане някаква авария или нещо, трябва да помагаме навсякъде. Но какви са тези мисии? В какво попадате там? Въведете ни малко в този процес, защото сигурна съм, че на всички наши зрители им е много интересно какво се случва там и какви са тези мисии. Като цяло едната даже се вижда, това е Discovery отзад. Да. На нея мисията е да излетиме, това е совалка. Имаме различни позиции, на които седиме, не знам, ти на Discovery? Там бях в космическия център, има хора, които работят в совалката и други, както в космически център, работят на компютри, следят всички данни, работят с комуникациите. И това беше наистина, мен също много ме впечатлиха тези космически мисии. Също така на този лагер има тренажери и симулатори, на които тренират истинските космонавти от НАСА. Което беше вие бяхте на техните места. Точно така, да. И другото, което е, че си имаме лекции и презентации за живота в космоса и всякакви неща, касаещи космическата индустрия. И наистина това, с което се отличава този лагер, е, че човек не учи само с учебниците, както по принцип сме свикнали, а учи чрез преживяване и опит. И наистина най-ценното, което научих е, че в космоса няма място за индивидуални герои, в космоса трябва да се работи в екип. Всички трябва да сте един отбор. Какво искате да видите в космоса? Откъде е този интерес към космоса? Мартина към физиката, ти също, Калоян, към физиката, към математиката. Откъде дойде този интерес? Кой ви насочи? Вашите родители или някой друг? Като цяло от малка, не малка, но около 10 годишна възраст почнах да си задавам такива някакви много странни въпроси. Например, защо Луната се вижда по различен начин. Такива, които на малко дете, възрастен, може и да не може да му го я обясни. И мама тогава беше потърсила къде да ме запише и ме записваше и ходех. И тогава всъщност най-много се запалих. То не, че сега не съм, но най-много ми беше в пика. Тогава всъщност се заражда този интерес. При мен, да. Подобно на Мартина и аз на същата възраст се запалих по астрономията. След това вече започнах да изучавам физика и математика интензивно, като в момента се занимавам на изключително високо ниво. Ходя по изключително много олимпиади и състезания, защото наистина тази наука ме изпълва със щастие. Това да можеш да наблюдаваш и да си обясняваш нещата, това е просто магическо. Като споменаваш олимпиадите, състезанията, на които се явяваш, конкуренцията как ви действа? Защото сигурна съм, че и от другите държави има много подготвени ученици, които също показват своите умения. Вие създавате добри контакти с тях, но тази конкуренция как ви се отразява на вас? Мотивира ли ви още повече? Като цяло, може би да, има го момента на мотивация от страна на конкуренцията, но за мен не бих казала чак толкова. Повече ме мотивира начина да се... Какво ще направя на даденото нещо? Дали ще спечеля или не, пак важното е, че съм показала нещо и че съм дала своята част и своите знания съм ги показала. На олимпийския принцип важно е участието, нали така? Аз доколкото знам, и двамата имате мечта да бъдете пилоти. Защо?
Кажете ми защо пилот или ще бъдете, или Мартина, за теб знам. А Калоян ти... Аз не съвсем, аз Добре. бих си останал на земята, но разбира се, има с какво да допринеса. Искам да се занимавам с инженерство и много устремено работя върху това. Да. Мартина, ти защо искаш да ставаш пилот? Ами, аз като малка направо исках космонавт да си ставам. Но после почнах да гледам как ще стана космонавт, какво мога да направя, за да стана космонавт. И като цяло се захванах за инженерството и аз. Да. И после ми стана интересно. Ето това е била пресечената точка. Аз ви обърках нещата. Всичко Добре. минава през инженерството. Това е науката, която ти позволява да направиш нещо, идеята си в нещо материално. Това е науката, която допринася изключително много към света. И е наука, без която светът не може. Добре, сега, вие тук имате една идея и двамата ли сте работили по нея? Сега ще ми кажете за този български AI кораб. Да. Какво представлява? Откъде дойде тази идея? Ами, за да кандидатстваш на лагера, трябва да напишеш есе и видеоесе и имаш 3 теми. В случая не си спомням другите 2, които бяха, но нашата беше... Третият българин в космоса ще бъде изкуствен интелект, а не човек и каква е неговата мисия? Да. Моят изкуствен интелект се казва PBE от първия български изкуствен интелект. И като цяло аз го пращам на мисия до Proxima Centauri B, която е най-близката звезда. Точно така. Извинете. Да. Всъщност като цяло той ще пренесе много от българските неща, които имаме, например българска музика, обичаи. Даже бях написали за семена, които могат да евентуално да може да се занесат там и да се видят, ако има някой интелект там. Моята тема беше подобна. Аз бях обяснил за система на изкуствен интелект, който се самообучава докато е извън космоса, защото така има по-малка човешка намеса. И това, което акцентирах наистина в есето си, беше, че този изкуствен интелект няма да носи само алгоритмите, той ще носи и човешката история и култура и най-вече човешкото любопитство. И тук е много важно да се отчете, че изкуственият интелект няма да замести човека в тази история. Изкуственият интелект ще е този, който ще може да продължи тази човешка мечта да се иде възможно най-далече, където ние, уви, сами не може да идем. Тоест тук намесвате изкуственият интелект. Защо е толкова важно? До каква степен са свързани космоса, изкуствения интелект и всичко това е, разбира се, свързано и с развитието на технологиите, нали така? Да, ами ако се замислим така в по-мащабен вариант, времето е всъщност един от най-големите ни врагове в космоса. Защото българският живот е към, да кажем, 80-90 години. Но за да пътуваме толкова дълго време в космоса, ни трябва машина, която да се движи супер бързо и хора, които да бъдат в нея. И те като цяло, може би, ще живеят напълно целия си живот там, даже няколко поколения ще живеят там. Изкуственият интелект, той няма нужда от кислород, например, няма нужда от храна и такива запаси, които ние хората ще имаме. И за това, според мен, наистина е по-добре да се прати изкуственият интелект. Тоест може изкуственият интелект спокойно да бъде партньор в тези мисии. Точно така. Вие да го използвате целенасочено. Точно така. Той не е враг. Той е един голям потенциал, който лично според мен ще е този, който ще ни помогне да стигнем толкова далеч, където ние дори не сме си представяли. Просто човек трябва да знае как да го използва. В кой клас сте двамата сега? Сега ще бъда 9-ти. Да, аз по същия начин. Сега ще бъдете 9-ти. Да. За какво си мечтаете в 9-ти клас, освен че ходите на такива специални лагери, в които постигате тези огромни успехи? Какво искате да ви се случи? За какво си мечтаете? Аз отново искам да продължа да си поставям нови цели, защото просто работя по този начин, така че 8-ми клас поставил съм си дадените цели и тук с нея имаме една обща цел и това е да отидем на Space Camp в САЩ, Алабама, където е доста по-трудно от Турция. Добре, това, за там как се кандидатства? Какво трябва да направите, за да отидете? Там са 3 есета, едно видео, един космически пач, демек емблема, да се нарисува. И е изключително голяма конкуренция. А кога трябва да започне тази подготовка? До година. Като цяло мисля, че имат различни възрастови граници, така че горе-долу до година. Но имаме български ученици, които са били там. Да. Които могат да предадат своя опит и да ви разкажат. Разказали ли са ви вече всъщност или още не сте се виждали? Още не сме, но Центъра за творческо обучение, който всъщност ни прати в Турция, изключително много ще ни помогне.
Но казахте сега, там конкуренцията е много по-голяма. Трябва да пишете тези 3 есета, там ще знаете със сигурност на каква тема трябва да бъдат тези есета, за да могат и жури ще ви оценява, нали така? Да, както в България. Да. Конкуренцията може да е голяма, но ние не сме по-малко заслужили, така че ще справим. И сега това участие на този лагер със сигурност ще ви помогне. Ще бъде ли трамплин за това ви участие там? Може би, не се знае. Да, този медал не е крайна цел, той е стартова площадка за нещо ново. Да, това е много важно, което врати, казвате. Да. А вашите връстници обаче как приемат тези ваши успехи и други ваши приятели насочили ли са се в тази област? Космос, физика, математика? Имате ли много приятели, които са точно в тази посока или не? Не. Аз имам. Просто се развивам в такава среда. Сега специално астрономия е така, не всички, но пак много голяма част. Така че, да, не съм единствен. Какво си пожелавате от тук нататък, защото отиваме към финала на нашия разговор? Може би да сбъднем всичките си цели и мечти в бъдеще като цяло. Да. Аз по същия начин просто искам да имам смелостта да продължавам напред и никога не забравям хората, които ме подкрепят и ме помагат, защото това е просто медал, но зад него стоят и много хора. Много хубаво ме подсещате сега на финала на нашия разговор. На кого искате да благодарите за вашето представяне, разбира се, за това постижение? Може би на първо място на майка и баща ми за цялата подкрепа. И на второ място, не и на по-важно, са на всичките хора, които ни помогнаха да стигнем до тук. Каляне, ти на кого искам да благодаря на моите семейство и близки, които са ме подкрепили в тези моменти, в които съм бил в най-ниските си точки. Искам да благодаря на приятелите ми, които винаги са били в мене и в радост и нерадост. И искам да благодаря на моите учители, които правят всичко по силите си да разкрият моя потенциал и да ми покажат, че може винаги повече. Ние ви благодарим за това, че ни правите горди с вашите постижения. Аз ще ви очаквам отново в България сутрин с следващите постижения, които имате. Много успех ви пожелавам във всяко едно начинание. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря ви много. Благодарим и ние.